Това беше необходимата конфигурация, поради проста причина, че България беше изпаднала в ситуация, в която публичните ни финанси бяха на червен. Цялото общество скандираше по време на предизборна кампания, че най-сетне трябва да има стабилно управление. Единственият начин да се постигне стабилно управление, когато се седне на разговори с останалите политически субекти. Бойко Борисов не е бил премиер на България, откакто ние сме на политическата сцена. Отделно на това има контрол заради нашето участие във всяка една конфигурация, в която сме участвали до този момент. Не си спомням да е имало грандиозни корупционни скандали покрай това управление. И също така смятам, че тук БСП и Има такъв народ оказаха своето влияние върху контрола върху изпълнителната власт. Отделно на това, разбира се, е доста трудно да направиш работеща конфигурация между една центристка партия, една дясна и една лява. Но ние доказахме, пропускате и четвъртата ключова партия, ДПС Ново начало. Четвъртата ключова партия беше АПС, която напусна управлението и ние останахме управление от 3 политически формации. Добре, ДПС Ново начало. Усетихте ли влиянието им в кабинета в крайна сметка? Усетихте ли присъствието им? От ДПС Ново начало има ли министри? Кои са министрите на ДПС? Кои са законопроектите на ДПС Ново начало, които са били приети? Или къде са разписвали ДПС Ново начало законопроекти с Има такъв народ? Да подсещаме ли кой навигираше наратива от Народното събрание и кой залагаше действия на кабинета, които се изпълняваха или не управляващо мнозинство? Това е грешка на Има такъв народ, която трябва да отчета, защото ние през цялото време мълчахме, правехме изключително добри неща за българското общество, но след това не обяснявахме какво всъщност се стремим да постигнем и по този начин оставяхме един луфт на други политически субекти, които много добре знаят, че могат да си гарантират доминантната роля, ако те представят как точно вие сбъркахте комуникационно? Точно партията, която е израснала в медиите. Как става това? Смятам, че партията, която е израснала в медиите, също е израснала и в бизнеса. В бизнеса, когато постигнеш нещо, преминаваш към следващата задача, а не се хвалиш на целия български народ какво точно си постигне.